при условие, че имаме подготвени всички документи и при условие, че до края на месеца видинските общини излязат с решение да осигурят всяка една община поне по една стипендия за обучаващ се студент. И от тук искам да ви кажа това, което аз смятам, че е правилно и че ще бъде достатъчна помощ за срока на семестрите, на продължителността на семестрите. Стипендията да бъде 200 лева на месец, което означава, че всяка една община трябва да предостави по 2000 лева годишно за срок от 3 години ангажимент към конкретния студент, за да може тези средства да са допълнителен стимул и да помогнат на онези, които са в затруднено състояние и може би заради липсата на такива не биха отишли да учат в Русе, в университета. Независимо от това, че няма такси за обучение и независимо от това, че е безплатно общежитието. Разбира се, за онези студенти, които покажат успех и имат отлични постижения, ще може да бъде предоставена и стипендия за успех, така както се предоставя на всички нормални студенти, които покажат някакви резултати и това може да бъде и допълнителен стимул към тях. За да работи Видинската болница по-добре, трябва да има млади хора. Младите хора в нея са много малко, не само специалистите по здравни грижи, а и лекарите. Направихме анализ на човешките ресурси и резултата беше доста тревожен. Поради тази причина, миналата година направихме един малък екип, който да направи всичко възможно, за да направим акредитацията на болницата за обучение на специалисти по здравни грижи, тъй като за лекари, за студенти по медицина това е невъзможно. Във Видин няма Висш медицински институт. И в края на годината беше готов резултата. Анализирайки човешките ресурси, за да не съм многословна, това, което искам да съобща, е, че в болницата има, за да работи оптимално, броя длъжности, които трябва да са заети, е 207. От тях в момента са към края на 21 година са заети 178 длъжности, свободни са 29, 41 души работят на допълнителен втори трудов договор.